Мислех да правя giveaway чак на 5000 абоната. Обаче доста от вас питаха на 4000 дали няма да има. Е, ще направя giveaway и на 4000 абоната. 4 подаръка на 4 човека за 4000 абоната. Отивам да ви взема някакви неща от магазина. Взех наградите за giveaway. Ако искате да си направите виртуална разходка в магазина, долу в описанието има линк. Кликнете го и там съм направил видео за абсолютно всичко, което има в магазина. Айде, чао, отивам, снимам клип за giveaway. Здравейте! 4000 абоната, 4 награди за 4 от вас с безплатна доставка за всеки. Добре, бе, братле. 10 човека ме питаха, ще има ли награди за 4000 абоната. Аз им казах, не, ще има за 5000 абоната и ти сами правиш тук за 4000 абоната и ми даваш 4 награди. Обясних ти как стоят нещата. На 5000 даваме голям giveaway и точка. Ти са реши за 4000 також. А на тия хора, които им казах на 5, те едва ли ще се разсърдят, ама все пак. Само така си говори. Защото спава детето. Е, добре, каквото им дадем на хората 4 награди за 4000 абоната, като си казал, че ще дадеш на 5. Като си казал, че томбълът ще е на... Добре, имаш хората, си поискаха на 4, ще им дадем на 4. Трябва да слушаш публиката, какво ти говори, какво ти пишеш в коментарите. Голям прас. Добре. Важно е да даваш на... Имаш право. Важно е да даваш на аудиторията повече отколкото получаваш. Затова този канал достигна толкова много абонати за толкова кратко време и сме номер едно. И сме номер едно. Ок, имаш право. Сред риболовните влогъри. Ай, само стои тук да работя, да кажа на момчетата кое, как и какво ще спечелят. Ай. След като досадника се махна, да ви обясня малко повече за наградите. След 10 дена отпускането на този клип ще изтегля 4 от вас, които 4 ще имат шанс да спечелят всяка една от тези награди. Те са клатушка на Pulse Pink, модел Morse, много виста клатушка за щуки, подходяща за този сезон. Ефтина и хубава блесна, помежду другото съвсем скоро ще има изложение, там може да ги видите и мисля, че са намалени на 50%. Само слухове. Долу в коментарите ще видите как изглеждат. За всеки от продуктите ще сложа линк. Следващото. Crazy Salt Spin Tail. Много подходяща примамка, както за костури, така и за разпери на Дунав. Наистина супер, супер примамка, която и се клати отзад листото. Може да я пускате до дъното. Има тройна кука. Наистина доста приятна примамка като качество. Съотношение цена-качество. Също може да видите долу в коментарите, има линкче и към този продукт. И тук има нещо много интересно, което пази от доста време. Ще подаря на един от вас. Ето тази клатушка. Какво е необикновеното ли? Освен че е оребрена и създава шумотевица във водата вътре. Не знам дали чувате. Има стъклено топче, което допринася за допълнителен шум и допълнително дразнение на хищника. Със здрава единична кука, постига невероятни дистанции, подходяща за всякакви риби, за всякакви хищници поради компактния си размер. И най-голямата награда за 4000, японски брейд, made in Japan. Трябва да го въртна това видео. Японски брейд Made in Japan, пилой, 4 нишково въкно, размер 0,8, подходящ за щука, подходящ и за костур, общо взето съм гледал да е нещо средно, пак много добро въкно, много добро плетено въкно, съотношение цена-качество. Наистина на пазара няма друго такова японско въкно за тези пари, мисля, че струваше някъде около 25 лева. Пробвал съм го и това. Има още един модел, който е шарения, но аз предпочитам това зеленото. Супер плетеняк за без пари, да се казва. Линкче отдолу в коментарите. Към въкното може да го видите. Какво трябва да направят 4 от вас, за да спечелят тези награди?
Много е просто. Натискате червения бутон, тънк, до него има една камбанка, натискате и камбанката, и след като натиснете камбанката, споделете това видео във Facebook, във вашия личен профил и така нататък. Ще участват само хора, които са абонирани за канала, така че натискайте червеното бутонче и камбанарията. Отдолу пишете коментар. Както вече знаете, ще мачкаме пак камбаната. За тези, които не знаете, напишете коментар. Ударих камбаната, сръчканах камбаната, твичнах камбаната, смачках камбаната, убийте я тази камбана. И общо взето е това. Чисто просто и лесно. 10 дена борите от датата на пускането на клипа. След като изтъка 10 дена, избирам последователно 4 човека. Казвам, това е, сега играем за тази награда. Вкарвам всичките коментари, един от вас излиза на ротационен принцип, печели. Следващия и така, докато не раздам 4 награди. Доста от вас ме помолиха да давам по-малки награди, вместо една голяма. Миналия път дадох макара с сплетено влакно на нея. Този път реших да се слушам в абонатите си и да дам повече награди на повече хора. Така, но за 5000 абоната, както съм обещал, ще има нещо голямо. Не знам какво ще е, но ще има нещо голямо. За 10 000 съм... За 10 000 абоната съм замислил да дам една екшен камера, но за 5000 още не съм го измислил. Предполагам, че може да е въдица, може и да е нещо друго пак, което ще е хубаво и качествено. Чао от мен, не забравяйте да се абонирате, натискайте ги тия бутони и тия камбани и ще се видим съвсем скоро след 10 дена да видим кои са печелившите.